Точно така, ръцете настрани сега. Има там, които само гледат в момента. С завъртане, точно така. Иване, нещо стегнато го правиш ти. Дайте едното кръче горе, давайте хубаво, повтаряйте точните движения. Ръцете горе, точно така, жестоки сте. Ще се видите после. Това е добро. Това сега е сложно. Дай сега. Ванка, твоята булка нещо не те завърта, така? Ай, сега готови ли сте отново да повтаряте? Ръкопляскания! Хей! Хей! Дайте, момичета, вие сте! Момичета, дайте, те поне нещо ново долу ги дърпате.